Здравейте, YouTube, аз съм Супер тук с мен Гого и днес ще играем в PvP България. Hello! И днес ще ни покажем новите промени по холма. Да, изчакайте само маличко. Виждате. Съжалявам за закъснението, просто. И последното. Най-накрая, ей! И днес ходим в дупката. Пак. Ето я къщата, виждате страната на главите, този път е доста голямичко. Да. И сега ще ходим на PvP. На спауна. В дупката. Сега ще загубим аеросетовете, но... Кой казва, че ще ги загубим? Ако някой дъма не ни скочи в гръб. Да. Аз. Хайде. Изчакаме, че... Аз забравих полшанка, бе, карай, бе. И без полшанка става. О, има дъма, чакай. Няма да скачаме. Ела отстрани. Давай, сега. Скочи ли? Бързо във водата. Искам да... Спасих се и ще напиша хил. Чакай. Сега да знаеш. Върнах се, хора. Съжалявам, но забравих, че трябва да сваля слушалките и затова до сега сте чували Гого. Сега чак ще ги сваля. Готово свали ги, Гого, кажи нещо. Здравейте. Да, така че е по-добре, защото и вие го чувате. Скачам ли? Да. Айде. Факт падна го водата. Взех да му нагребих. Пиши хора. Ще защитавам колкото мога. Видях някой да пада с пламъци. Бързо пиши холме. Ай, той е пигментно, дай. Майко. Холма ли си? Да, оставам на гръди. Не, аз съм писах спаун, после ще отколна. Убивай хейто, кой беше с полшанка за стред. Трябваше ми бързо. Не ми се умира. Идвам. Защото тази хейто скочи с кожен сет и беше с полшанка за такова, за демидж. Майко да му събил. Дъмата скочиха долу. Цяло ми скочи! И ме уби. Бързо бе! Сега има хора. Точно ми ми се махнаха. Защо? Защо точно? Върнах се, съжалявам за закъснението. Езикаха ми, когато са купили череши. Ягоди, 20 круасана. Много неща. Аз съм във втора дупка. I'm gonna save you, my friend. Какво? I'm gonna save you. Бия Иван. Не, той ще ме... Не, Роби. Не. По-долу на лупе дупката. Втора. О,
Пак. Аз ще върва на работа. Ей. Да пили си антибиотик. Не си? Да, пия го. Съжалявам. Какво ядеш? Какво? Какво ядеш? Череши? Не. И така, хора. Пак умряхме. Съправи се разгубих. Видях как. Ай, Гого, имам ягоди. Много ще ми помогнат. Кое? Ягодите. Съжалявам много хора за шумовете, ама... Умрях. Е, сега на YouTube само се затворя вратата, за да няма шумове. Просто родителите ми се върнаха и... Това се прави. Fact you beg incredible. Аз ще помня да направя стрелки. Окей. Ах, И скочим. 8-10 въпроса. Така, хора. Стрелки, избирам си сетче за бой. Ау, ау. Да. Тук ама дупка. Оставям просто холма, че аз с ръчичка скоро няма да направя нищо. Просто кажете в коментарите какво да направим. И ние ще го направим. Не е ли готин този холм, хора? Брони, сетове, кирки, мечове, много неща. Хайде да сме по една стрелка и да ходим на бил. Взимай се сет и да отиваме. Аз вземам Iron Set. Защото ако умрем с... ако сме пили и стрелка и умрем с това, с кожен сет, няма се заслужава, ако сме с кожен сет и сме пили стрелка. Значи да взема Iron Set. Да. Не, код кажеш. Код кажеш. Код кажеш. Хайде, спаун. Вместо да хвърля една лидер каска, щях да хвърля стрелката. На спаун ли си? Крипър копира скина на знака. Да. Вятър, добре, къде? Добре, пи. Фак, аз успях да изпия, бе! Аз си я взех. Ще ме вълиш ли ако? Ела, къде ти я дам? Ма крипъра ни следва. Бързо! Крипър умря. Взех му ги. Дай ми средката, айде бързо! Чакай да оставите да ги. Я бачи как веси. Аре, скачаме ли? Що на дъмътата, бе? Давай, скачай. Аз скочих тук. Биех аз беги incredible моби. Скачам. Fuck you. Добре, човек, ако може не псувай чак толкова много. Fuck you. Стрелка, бе. Fuck, нямам стрелка. Fuck, fuck you. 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 Fuck you.
Аз съм Пробия един. първа дупка. Скача втора. Мале. Видяхте как се биеше с едно дъма. Не е дума, брат. Дами и господа, много айтами. Много. Майко, молета. Yes, бе! Влязайте! Взех дъма си, това е респект, шарпне се едно. Идва хом. И много айрон брони. Yes, е. Хоп. Докато стояха афъка човек на спана се взеха тя работи. Виж как сложи. Ай, скачаме с дъма с такива. Може. Ети дъма такова, така. Другите останат често. Да скачаме в дома. Да. Арде, няма някъде дома гащи. О, не, няма да съм с домагащи. Единствените домагащи, които имаме са Pro 3. Добре. Така. Само айрон гащи поне. Така. Енчант ли? This part protection. И спаун. Арде, не мога да пиша спаун заради ФПС да пише. Взех 2 глави. Ела. Служи ги. Трябва да има още един чест за... Както виждате хора, аз съм VIP, но и съм и с много умирания. Аз съм елит. Да ви кажа, този сървър е много як, български. Но няма ходи на PvP, защото тук ставаме ли между думата. Да. Ти пили Potion аз не. Ясно. Incredible да си поправи сета. Отивам на остайни брони, защото ги взех. Давайте ми! Взех дъма каска. О, прот едно е само. Нищо. Да, нали, енчант. За нас това все пак си е хубаво. Да, естествено. Взех някаква глава. И някакъв почти фул кожен сет, който на нас няма ни потребва скоро. Къде си? Какво ме оставили неща? Ок. Спам. За първи път 2 часа и 15 минути има над 100 човека. Да. Не за първи път, много рядко се случва. Чакай, скачам ли или не? Да. Аре, пия, чакай. Аз няма да съм без. Чакай. Аз да пия. Не знам. Тази бос е скрат. Я пий ти, пия ти. Ще ми реши домагащите ти да са в дома. Добре. Ела. Ела хубаво. Ма чакай да направи за мен поtion. Ок. Да взема от терапите. Хайде по-бързо да е. Идвам не ми се карай. Сега ще спирам клипа. Айде поне на по да направим. Ето.
Хора, искам да кажа нещо, ма честна дума. Май е по-добре Гого да умре, защото аз съм фул дума и не ми се губи фул дума сет. Пък съм с дума меч. Ти отивай на спална, аз ще дойда спокойно. Ок. Приеми. Ок. Айде, спим ли? Айде, скачаме. Хелп! Мале, 250 пауър. Ти скочи ли? Да, защото много ме бутна. Не, аз умрях. Аз съм жив, ама съм дупка. Трябваш ми. Без теб не мога да оживея. Той вика, кой дава фрифулки. Ти добре си някой да дава фрифулки, бе. И един даден човек трябваш ми веднага. Къде си, втора дупка ли? Първа. Аз съм втора. Ако знаеш, човек пълен инвентар с дъма, глави и такива работи. Идвам. Къде? Първа. Да, ама къде? При Ендър честа ли? Да. И убих една айрон като току-що пак. Виждам, виждам. О, това ти, сори, обърках се. Споко. Бързо пише хом. Ако един идва човек, аз пиша хом, пази ма. Добре, аз тук оставям някакви айронки. За теб. Споко. Май да не. Убили го и цела. Ой, кръща. Може да се върнеш, човек, аз съм пълен с неща. Ама то няма повече нищо. Аз си взех някаква айронка и сега отивам на пипи. Не била хума. Хума веднага. Ама две айронки. Да скачам ли? Да те спаса. Да ги убия. Да се отмъстя ли за тебе? Да. Ама Искам. това хора съм пълен някъде, ставам мечовете и лъковете. Да направим втори чест. Добре. Просто пълна кой чест ми падне. Не. Нали искаш някой предел? Чакай. Честове, тук имаш и два честа. Ето намерих ела. Служи ли, той ще е за мечове и лъкове. Този е празен, ето тука. Трябва би още разтретка. Готово. Бам. И хора, това ще бъде последния скок. За клипа. Да. Това ще бъде. Съжалявам, че почти не говорих, ама... Може и да разкачам беген кредибой тука. Идвам. Не, няма да се жертвам, просто да спираме клипа.
И хора, това беше от мен. Надявам се да ви е харесало. Абонирайте се, харесайте и чао!